Da. Daj na Bobi, daj. Daj mu pak, Vito. Po един път. Дай, Мотко, силно, Давай, Мани! Силно, Мани! Дай, Марина! Дай, Вяра! Давай, Боби! Два пъти! Още един път! Стига, сега, другите, давай! По един път давайте! А Дори, ти защо не удраш? Любчо, дай ти на нея, виж тя не удря. Виж, дай ти на нея, тя не удря. Давай, Мони, давай! Малките повече време ще удря. Давай! Големите по един път. Дай, Мишел! Мори, айде ти си, Мори. Сай, Вяра! Още отзад! Вяра, да удръж! Колко горки е, Мони! Давай, Вяра! Удари! Газ! Стига, бе! Май, Боби, да пуси да го удариш. Бой, да се учупи. Чупи го, Боби. Едно, две, три! Две ръце, бе. Бомбонче! Ой, бомбонче! Чакайте! А ние го ще дай! Боби! Абе, хора, чакайте! Ох, ужас! Боби е сега наред! Той трябва да го щупи, Боби! Само да удари някой! Само Боби! Давай, Боби! Чакайте да падам всичките! Ще има пострадали! Давай, Боби! Давай, Боби! Пазете се!
Чакай, ти да ходи на пинятата и той да ходи там да събира бомбони. За бомбони плаче. Ударихте ли го сега? Не, Боши. Давай, Боби! Чакай, сега Мони удра. Айде, давайте, най-малки. Пазете се! Давай, Мони! Ще ни пребие, пазете се! Абе, ще ни щупи! Стига толкова, бе. Може ли да пее, Боби? Бомбони. Бомбони. Да. Еми така са направени. Ще удари някого! Пазете се! Утре паха, Боби! Къде е Боби? Чакайте! Абе, като хиени сте, бе, като хиени, бе. Месо видяха, месо. Виж го как се ти гледа, Боби! С пръчката! Виж го как гледа! Боби! Боби! Айде, ала! Айде, ала! Боби! Какво става? Я виж аз колко. Боби, айде, ала, взех за двамата. Айде! Не. Абе, все пак се напълних бомбони, това е най-важното. Браво, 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 браво! Трябваше да се сбука, ясно. Дайте и на Мони! Дайте му на Мони! Чакайте сега. Това е за мен и за Боби. Ето ти, Мони. Ето ти. Криси! Моли аз. Що ме питаш? Дайте му и на него, мамо! Ето ти. Айде, разделете си ги! Това е моя! Мишел!